Его. Леко ста. Чисто нов лекач. 500 най-сейф. Свети. И сега ще имам само ремаркет. То отдавна трябвало да го направят много пъти. Ама ресърчта. По 100 пъти поне сме сменяли всеки един лист. И сега дойде момента да сменим вече краката, защото един водител ги удари. Обаче ремаркет, понеже е правил по времето на Ханс Парух, тогава справяха краката с 14 мм болтове. А пък новите, след новата ера вече почват да ги произвеждат с 16 мм болта и до сега ремата разтъргва е така отвори. С ето този инструмент. Колега, да си жив и здрав, дето те излагах за 100 лева да ми го проведеш чистото нова. Сега, понеже имам пак разлика в краката преди новото и старото хилядолите, ремата ще трябва да подкаси малко пръта по средата. Майсторе, 3 пъти мери, 4 пъти режи, да не стане, тъй 3 пъти го рязах и се късва идва. Нали? И внимателно, ако обичаш. Така от другата страна вече сме го направили. Готов е, стегнат е болта. Иначе вика ремаркето старичко, ама запазен. Давна му трябваше последната бащина прегръдка. Първо резака и после грайфера. И стомана перник. Щяха да станат много хубави лопати от него.